Здравейте, аз съм Калин Цаков и аз съм на 8 години. И това е моята чиния. Майка ми помогна малко. После, тези са сочни бучета. С един приятен сос. И това са семки. Петко, искам да гледаш как се слага. Гледай ме. Ху! Майко мила. О, аз не му хоча. И това са сочни ягодки. Много са хубави, е така изглеждат. Вътре е така. Слезе ги с нож. Това е салата. И това са маслинки. Идеята ви е така беше да бъде красиво. Значи, исках да бъде малко кисело, после малко свежо, после малко десерт и после малко месенце. Аз казвам го. Така. После, в соса има мед. Копър, мандарини и... Майка ми се пуска за това. Не, казах това вече. Лимонов сок. Лимонов сок! И това. И тук ще пробвам едно нещо. Едно. Гледай как се прави. No. Това беше се едното. Другото гледай как се прави. Да бъде ви приятно и ако искате, последвайте моята е. Много приятно мирише също. И чао!